Много ясно ми е Ламърчук. Ламърчук ще ни разправиш да свалям тук болта на лагера, бе. Ти си. И сега като му извадите където после ще кажеш, че умрат смях, като те махате мъжона да го наместа. И как се омашите до ушите в черна грес. И ще ми подпитвам предадишо, аз ли? Ей! Груба мамутска сила. Пречет матко да ще иде кинджи леса. Знаеш какво? Пускай скобите. Ще го изкараш на глава. Най-много да го изхвърли. Така паде на околост. Да шишки. Това трябваше да направите в неделя, батка. Покажете на всички ламери какви сте папки. Сега тук така без публика не е готово. Какво тук? Без публика не е интересно, сега какво тук не е, ние ви гледаме само. Вие клипчите ще го кациме. На клипче ли ги снимаш? Виж, снимай смисъл, тук да се види къде са, защото се някой може да си помисли, че сме Чакай, сега това е интересното. По някой сервис. Тия праши са като чисто нови, Да. Тия са твоите. Не, бе, то не е от прашника, това от амортисиона и установихме, че е Давай пътъл. другото служи. Да видим какво се случи тук. Ти не се обажи. По-ръждясалата част беше горната. Там гол виеш ли? Да. Аз се стегна. Какво е по-късно? Да, бе, да. Добре. Мамут разви му да му ги покажи. Зади си амортисьор, бе, матца. Изтиваки го. Не си яко момче. Ма тия твоите колеги, какво са мамили, че да го изкарат оня бълък виновен? Не знам, нещо така ми разправят. Какво става?